трупчета ми трябва да го поправим. Абе, защо си го стил на директна, бе? А да тръгваш! Сваляме цепи. Справ бе, с прав. Прав. Дай лев са, лев. Е така, давай го. Стоп! Дай са десен. Десен. А така, давай са назад. Цеци, че си купи ласка за 11 000 евро. Стига му е, да. Стига му. Повториш бе, паси майгана. Давай, давай. Аз тук нещо ми прекъсваше, беше ми студент. Много... Еба, вие се смеете, ама ти поне си състезател, имаш поглед над нещата. Значи трябва да покаже параметри при работна температура. Още по-малко ще ние сме с алтернативни горива и там изпарител е много чувствителен към температура. И стига, бе, Гене, аз назадно минах, бе! Аз тук за свик назад не може да знам. Какво има АФ, продава пълен комплект, продава гарантия на аз не трябва само на касета. Аз трябва да хвам само около за 350 лева. А не като продаваше за паджер. Е, тогава няма какво да спре. Е, тук сега това гледахме върти тук. Е, като тук сега. И предна десна гума трябва да те извади, тя спре. Ама гума да трябва да се извади. Абе, ти си обърка, бе. Тук е, ама че го дадеш малко натам. Е, натам че го дадеш малко. Метър по-десно да мога влезеш, тук каналът ти е така си. Абе, уто мечката. Дай вода. Дайте вода. Чакай, спира чистачката. Не му трябва. Капна ми да знаете, че се завали. Супер, знаеш какво се завали да се кажа. Ама да се ударим чрез армико. Не мога да стъпнем тук така пеша да одим. Да, назад и малко в десно. Тогава виж, когато не се тропаш на дупката и станеш после си дръж и направиш нещо да е спути, а ти се лил, ще го бъде гадно е да си Да, така си. Точно си, давай го. Давай го. Ами, страхме се! Гена, бръжи за вале! Давай, пускай го. Газ! Нема да се обърне, бе, как? Ти нали имаш тепло вътре, бе, Гена! До 96 градуса нема се обърнеш. Добре! Давай, Гена! Его е! Готов е. Извинявам. Нищо, аз извинявам. Колко да биде, връщай! 30 петици! 30 петици! Размете Дени! 30 петици! Дени, не го слушай. Той не разбира, не го слушай. Ама ще изпълните рабатката, нека да ще ме губи. Много разбира. Още един път, айде и си готов. Час ме тръща. На Д. Не му трябва там на първо. Или на второ. Ама не станеш тук Ема така му дава газ. Он му дава много леко газ. Ето само даде повече. Абе, дай му газ, бе!
Дали сме зашперили задния мост? Мислим, че не сме. Като го гледам как се върти само едната гума. Кажи му да го заключи, бе. Как леки катара? Е заключил. Газ, гела, газ! Газ, бе, колко може газ? Ами ко ще закачим като засили. Ще закачиш, да ще дигне. Нема да го закачи, високо Закачим са. да се опада, бе. Коловозите са високо. Нека го закачи, бе. Малко си го закачи. Давай, бе. Газ, газ, на мост, бе. Нема да излезнеш иначе. Само газ. Работа е тесен да го запреш с гумата, бе. Трябва си инерция, не става без инерция. Няма да се жив! Генка! Мини обратно сега, бе! Дай оттам! Засили го, не видим нищо. Пуна газ, що да гледаш? Напред, Христо! Абе, хлопа! Жал ти е да не опреш! Ама Марината тук броня ти еба майка. Като чела това ръчка си. Какво е подигнал ната така напри? Ама още малко че го разбиеш, че излезне. Ет! Отгоре ще има. Отгоре пат ли е, бе? Кариера, бе. Десно! Давай, давай. Давай, давай! Такъв много.